Редките болести са патологични състояния с ниска заболеваемост. 80-90% от болните са деца. Един на всеки 30 000 човека е с рядка болест. В България тези хора са над 400 000. И всъщност редките болести не са чак толкова редки. В България достъпът до лечение и рехабилитация на тези хора е много труден. За редките болести у нас няма дори здравен регистър и клинични пътеки. Деан е роден с рядката болест артрогрипоза. Болестта засяга мускулите, сухожилията и костите на крайниците. Първите 7 месеца от живота си той прекарва с гипсирани крачета. Това може да бъде вашето дете, ваш племенник, ваш близък. Един на всеки 17 човека може да развие рядка болест през живота си. Рядка или не, дали това има значение? Ако детенцето ви е болно, няма ли да искате най-доброто лечение за него? За редките болести информацията е оскъдна и те са слабо проучени. Често те се диагностицират трудно и късно, което може да е фатално. За редките болести липсва лечение и адекватна медицинска помощ. Днес Деан е будно и лъчезарно дете на 2 години и половина. От 7-месечна възраст претърпява множество ортопедични операции на краката. Редките болести са хронични, прогресиращи и изискват лечение през целия живот. Деан се нуждае ежедневно от физиотерапевтични процедури, за да има шанса да проходи и да използва ръцете си. Липсата на клинична пътека за редки болести ограничава достъпа на тези хора до безплатно лечение. За да влезе в клиника за процедури, родителите на Деан трябва да заплащат или лекаря да го запише с диагноза, за която има клинична пътека. За повечето редки болести, причината за възникването им е неясна за медицината. Какъвто е случая на Деан. Други с доказан генетичен произход, често в комбинация с фактори от околната среда. Съвременната наука е разработила около 43 лекарства за лечение на някои редки болести. Поради тромавата и бавна процедура от тях едва 5 се осигуряват от Министерството на здравеопазването и достигат до страдащите. Останалите приемат страданието и болката, защото цената на лекарствата за тях е непосилно висока. Те носят съдбата си с достоинство и с огромен кураж се борят за живота си или за живота на детето си. Сълзите са скрити дълбоко в очите зад усмивката на надеждата. Заедно можем да направим техния свят по-светъл и изпълнен с вяра.